Военните успехи на Червената армия през първата половина на 1944 година принуждават управляващите в България да търсят изход от положението на страната, която през 1941 година се е присъединила към Тристранния пакт след заплаха от германска агресия. Москва поставя под натиск София, въпреки че България успяла да договори нейни войски да не воюват на източния фронт. На 18 май 1944 година съветското правителство връчва нота на България с искането тя незабавно да скъса съюза с Германия. Още същия ден правителството на Добри Божилов подава оставка, за да не даде категоричен отговор. Съставения на 1 юни 1944 година кабинет на Иван Багрянов има за задача да намери решение от задълбочаващата се криза. София се опитва да излезе от войната и започва контакти с британската и американската дипломация. На 12 август парламентарната опозиция и Отечествения фронт излизат с обща декларация за създаване на ново конституционно правителство. След натиск от страна на Москва и директива на Георги Димитров, Отечествения фронт се отказва от подписа си под декларацията. След успеха на Яшко-Кишиневската операция в края на август, Червената армия достига река Дунав, принуждавайки Румъния да капитулира. Черноморския военен флот и военно-въздушните сили на Съветския съюз имат господство в региона по море и въздух. Втори Украински фронт преследва германските войски през Румъния, една малка част от които отстъпват и преминават в България. Върховното командване на Съветския съюз замисля да се предприеме на територията на България настъпателна операция, като за това се отдели цял фронт и се вземат мерки за постигане изненада чрез бърза подготовка и светкавично осъществяване на операцията. В стратегията на Съветския съюз едно бързо нахлуване в България е възможност да се парират евентуални действия на Великобритания по откриване на фронт на Балканите. И с помощта на 23-те турски съединения, дислоцирани в източна Тракия, да окупира България, като по този начин да изпревари Червената армия. На 22 август 1944 г. заместника на върховния главнокомандващ маршал Георги Жуков е извикан във Върховното главно командване, където получава задачата да разработи план за настъпление в България на Трети Украински фронт, в чийто състав влизат три войскови армии – 46-та, 57-та и 37-та, една въздушна армия, 17-та, два механизирани корпуса, 7-ми и 4-ти гвардейски. Общата численост на фронта възлиза на 258 000 души, 169 000 от които са стрелкови войски, разполагащи с над 6300 оръдия, именно хвъргачки, 470 танка и самоходни артилерийски установки и с над 720 самолета. Настъплението е съобразено с числеността на българската армия, която тогава наброява над 288 000 души, а при мобилизация могла да достигне до половин милион, както и с малобройното присъствие на германски войски, около 22 000 души. Щаба на Трети Украински фронт се разполага в град Черна вода, Румъния. На 29 август Върховното главно командване му поставя задача фронтът със стремителен марш да съсредоточи войските си на ръба на българската граница в Добруджа. Там първа достига 46-та армия. На 30 август това прави и 57-ма армия, а на 2 септември е дислоцирана и 37-ма армия. Тя форсира река Дунав в долното й течение и като прекосява северна Добруджа се разполага на границата с България. Вечерта на 4 септември плана на операцията е готов. Близката задача на фронта е да навлезе в България и да постави под контрол територията до линията Русе-Карнобат-Бургас. Отделено е специално внимание на завземането на градовете Варна и Бургас и на пленяването на германските кораби в двете пристанища. Крайната цел е овладяването на района на София и пълното окупиране на България. На 5 септември планът е утвърден от Върховното главно командване. Същия ден към 19 часа съветското правителство с нота до българското правителство обявява война на царство България. Това е формален повод за влизането на Червената армия. Предложението на българската страна за примирие не е прието. Българската армия е предупредена да не оказва съпротива при евентуално влизане на съветски войски в страната.
Още на 1 септември 1944 г. с бърза шифрограма номер 1143 военният министър в правителството на Иван Багрянов, който преди около седмица е обявило България в положение на пълен неутралитет по отношение на германо-съветската война, заповядва на началниците на 3-та Варненска и 4-та Плевенска армейска област, ако Червената армия премине границата и навлезе в страната, българските военни части по възможност да не се намират в близост до пътищата, по които се движат съветските части. Оставена без подкрепата на Отечествения фронт, по нареждане от Москва, парламентарната опозиция, съставена на 2 септември 1944 г., правителство на Народняшката и Демократическата партия и Българския земеделски народен съюз, начало с Константин Муравиев. Той предлага министерски постове на Отечествения фронт, но Българската работническа партия и нейните съюзници отказват, тъй като се подготвят за преврат. Новото правителство обявява възстановяването на гражданските права и свободи. То започва възстановяване на конституционния режим. Разпуска се несвободно избраното Народно събрание. Обявява се политическа амнистия. Премахват се жандармерията и забраната върху политическите партии. Оповестено е прекратяване на войната с Англия и Съединените американски щати, а на 5 септември 1944 г. са прекратени дипломатическите отношения с Германия. На 6 септември с телефонограма номер 1173 българският министър на войната съобщава на командирите на 5-те армии на родовете войски на 2-ри корпус и на други части, че предния ден Съветския съюз е обявил война на България и че правителството през нощта е поискало примирие, като е решило да не се оказва съпротива на Червената армия. Командирите на 3-та и 4-та армия получават заповеди да изтеглят армиите от Дунавската и Добруджанската граница и да се завърнат в мирновременните си гарнизони. В същия ден правителството в София решава да обяви война на Германия. Състоянието на война обаче започва от 18 часа на 8 септември, за да се даде възможност на българските войски да се изтеглят от Югославия. На 8 септември 1944 г. рано сутринта командващия фронта армейски генерал Феодор Толбухин издава заповед номер 0147 войските на 3-ти Украински фронт да преминат румъно-българската граница, да разгромят с стремителен удар срещнатия враг, да унищожат германските части в България и да установят контрол над територията й. Фронта настъпва в един ешелон без артилерийска и авиационна подготовка. Предните отряди на общовойсковите армии преминават границата едновременно в 9 часа на 8 септември. Над северо-источна България и в други райони на страната съветски самолети разпръскват листовки с обращение на командващия генерал Толбухин към българския народ. В него се казва: българи, Червената армия няма намерение да воюва с българския народ и неговата армия, тъй като тя счита българския народ за братски народ. В обращението се поставя искането германските войски в България да бъдат предадени на Червената армия и да се даде възможност на съветските части да извадят потопените кораби на Вермахта. Това са условията, при които може да бъде прекратено състоянието на война и да се започнат преговори за примирие. От българска страна никъде не е срещната съпротива. Червената армия се придвижва без да води военни действия и да използва оръжие. Деснофланговата 46-та армия под командването на генерал-лейтенант Иван Шлемин навлиза в България с 10-ти и 37-ми стрелкови корпус през най-западната част на Добруджанската граница, а с 31-ви гвардейски стрелкови корпус форсира Дунав в района Силистра, Тутракан, Русе, подпомаган от Дунавската военна флотилия. Първа преодолява реката 4-та гвардейска стрелкова дивизия. Нейният авангард има задачата да вземе шосето за София близо до Русе, за да се осигури прехвърлянето на основните сили. На 8 септември 46-та армия овладява Русе, Тутракан, Силистра и техните райони, а челният отряд достига Разград. Едновременно с 46-та армия и Централната 57-ма армия под командването на генерал-лейтенант Николай Гаген преминава границата. Към 20 часа същия ден предните сили на армията, начало на които е стрелкови батальон, достигат Шумен и се установяват на лагер край града. Лявофланговата 37-ма армия с командващ генерал-лейтенант Михаил Шарохин преминава границата и с предния си отряд настъпва в направление Добрич, Провадия, Дългопол.
Първите части на армията достигат Добрич към 14 часа на 8 септември и влизат в града. По заповед на командващия фронт и генерал Толбухи, настъплението на войските се ускорява, за да се завземат колкото се може по-бързо пристанищните градове Варна и Бургас. На механизираните корпуси и на 5-та отделна механизирана бригада е заповядано да преминат в настъпление на 8 вместо на 9 септември, както е предвидено по плана. В изпълнение на тази заповед те започват настъплението към 11 часа на 8 септември. Предният отряд на 4-ти гвардейски механизиран корпус влиза във Варна към 16:30 часа, а останалите му сили към 21:30. Около 17 часа в Морския град влиза и 5-та отделна мотострелкова бригада. При нахлуването на съветските войски във Варна, командира на 3-та българска армия генерал Никола Христов е убит от комунистически терорист. Пристанището във Варна е блокирано от Черноморския военен флот. Около 18-19 часа авиацията на флота стоварва десант от морски пехотинци южно от Варна, които заемат морското летище и вечерта влизат в пристанището. Малко по-късно 3 торпедни лодки извършват друг морски десант. През първия ден на операцията предните отряди на армиите преминават между 65 и 80 км, а главните сили около 30-40 км. Съветските войски от 3-ти Украински фронт завземат без бой североизточна България. Вечерта на 8 септември в 22:35 часа Върховното главно командване уточнява задачите на фронта за следващия ден. Заповядано е да ускори настъплението на юг, да овладее Айтос и Бургас и да осигури пребазирането на корабите на Черноморския военен флот в Бургаското пристанище. На 8 срещу 9 септември 1944 г. през нощта в София е извършен военен преврат, в резултат на който е съставено правителство на Отечествения фронт начело с Кимон Георгиев, в което влизат представители на нелегалната Българска комунистическа партия. Едно от първите решения на Министерския съвет, взето на 9 септември с постановление номер 5, е да изпрати специална делегация в щаба на 3-ти Украински фронт. Нейната задача е да осъществи връзка с главното командване и да го помоли да се прекратят военните действия на Червената армия в България, като се договори сътрудничество с Българската армия. В състава на делегацията влизат Димитър Ганев, член на Централния комитет на Българската работническа партия, професор Димитър Михалчев, бивш пълномощен министър на България в Москва и 2 представители на щаба на войската. Командването на 17-та въздушна армия взима специални мерки, за да осигури пристигането на делегацията в щаба на фронта, който до тогава се намира в румънския град Черна вода. Делегацията е подпомагана от Георги Димитров от Москва, който държи постоянна връзка с командването на 3-ти Украински фронт. Рано сутринта на 9 септември главните сили на 83-та бригада морска пехота окончателно превземат Варненското пристанище и пленяват изостаналите германски моряци. В града е установено съветско военно комендантство. След овладяването на Варна, 4-ти гвардейски механизиран корпус продължава придвижването се на юг и на 9 септември влиза в Бургас. Първа в Бургас влиза 13 механизирана бригада на корпуса. 14-та му механизирана бригада влиза в Айтос. След 4-ти гвардейски механизиран корпус по маршрута Добрич-Варна-Бургас се движи 22-та зенитна дивизия от резерва на главното командване, със задача да прикрива от евентуални въздушни нападения на настъпващите войски, а също така градовете Варна и Бургас. В 10:30 часа на 9 септември в Бургас е извършен въздушен десант от 80 души, които завземат летището и пристанището. Малко по-късно е стоварен и морски десант от 400 морски пехотинци. В града влиза и 364-ти отделен батальон морска пехота. В същия ден продължава пребазирането на 17-та въздушна армия. Вечерта на 9 септември на Бургаското летище кацат 70 двуместни изтребители с 140 души екипаж и 110 техници, а до 13 септември 150 самолета с 300 души екипаж и общо 600 души личен състав. 46-та армия достига линията Руси-Спирих и съсредоточва основните си сили в района на Разград. Щаба на армията се разполага в Испирих. Частите на 57-ма армия напредват към Шумен. Сутринта на 9 септември в града влизат танковете на нейния
7 механизиран корпус. Основните сили на корпуса се настаняват край Шумен. В него на следващия ден се настанява щаба на 57-ма армия. Установено е съветско военно комендантство. Някои части на българската пехотна дивизия в града са разоръжени. Няколко дни по-късно те получават оръжието си обратно. 16-та механизирана бригада от 57-ма армия продължава към Карнобат, в който навлиза следобед на 9 септември. До района на Бургас и Созопол достига 4-ти гвардейски механизиран корпус. По-късно той е дислоциран в района на Ямбол. Държавният комитет на отбраната на Съветския съюз взима предвид молбата на правителството на Отечествения фронт, както и обстоятелството, че страната е обявила война на Германия и решава да прекрати състоянието на война с България. В резултат на това решение, Върховното главно командване издава директива, с която нарежда Трети Украински фронт да прекрати военните действия в България от 23 часа на 9 септември. От своя страна, Военният съвет на фронта издава съответната директива до армиите и корпусите за преустановяване на операцията в България. Планирана от 8 до 12 септември 1944 г., тя е извършена за 2 дни – на 8 и 9 септември. На 12 септември 1944 г. с указ на главнокомандващия Йосиф Сталин, командващия Трети Украински фронт генерал Толбухин е произведен в чин маршал на Съветския съюз. На 11 септември щаба на Трети Украински фронт е преместен в село Суворово край Варна. С директива от 10 септември 1944 г. Върховното главно командване прехвърля 46-та армия от Трети Украински фронт в Втори Украински фронт. На 14 септември войските се съсредоточават в района на Русе, Никопол и Оряхово в състава на новия фронт. Към Втори Украински фронт са придадени също 7-ми механизиран корпус и 7-ма артилерийска дивизия. За да достигне София и да прикрие западното направление към нея, по заповед на Върховното главно командване се състави оперативна група войски, в състава на които влизат 34-ти стрелкови корпус от 57-ма армия, 5-та отделна гвардейска мотострелкова бригада и 53-ти мотоциклетен полк. Те пристигат в София на 15 септември. По-късно в оперативната група са включени 9-та изтребителна противотанкова артилерийска бригада, 96-та танкова бригада, 61-ви гвардейски минохвъргачен и 384-ти зенитно-артилерийски полк. 4-ти гвардейски механизиран корпус е предислоциран от района на Ямбол в района на Видин за участие в Белградската операция. Едновременно с това, от 13 до 22 септември 17-та въздушна армия се пребазира на летищата около София, Пловдив и Лом. Към 16 септември на софийските летища са пребазирани 238-ма изтребителна и 306-та щурмова авиационна дивизия и батальон за аеродромно обслужване с 134 самолета, от които 130 щурмови Ил-2, а така също и 57 самолета от 244-та бомбардировъчна дивизия. На 13 септември 1944 с директива 220-213 Върховното главно командване заповядва на командващия Трети Украински фронт маршал Толбухин да изпрати като свой заместник в София генерал-полковник Сергей Бюрзов, който пристига веднага в българската столица. По-късно той оглавява Съюзната контролна комисия. Щаба на придвижилата се в района на Видин 57-ма армия за участие в Белградската операция напуска Шумен на 20 септември. Към 30 септември в състав от 2 корпуса, 6 стрелкови дивизии, армията заема рубежа Брусарци, Медковец, Враца, Мездра с готовност за действие в западно направление. Части от 37-ма армия са дислоцирани в Южна България, за да се подсигурят от евентуално нападение от юг. Основните сили на Трети Украински фронт напускат територията на България за участие в настъплението срещу Германия. На 16 септември 1944 г. командващия фронта маршал Толбухин отправя до министъра на войната Дамян Велчев писмо, с което предлага за по-доброто взаимодействие между съветските и българските войски, българската армия да бъде подчинена в оперативно отношение на командващия Трети Украински фронт. На следващия ден правителството на Отечествения фронт разглежда това предложение и го приема. За кратко време е комплектувана 450-хилядна армия, която взима участие в заключителната фаза на Втората световна война на страната на антихитлеристските сили. България дава около 32 000 убити и десетки хиляди ранени.
Стопанските загуби на страната възлизат на около 2/3 от националния доход на България през 1945 година. Правителството на Отечествения фронт очаква, че участието във войната ще се отрази положително на България и ще подобри външнополитическото й положение. На 28 октомври 1944 година България сключва примирие с антихитлеристката коалиция. Мирният договор е подписан на 10 февруари 1947 година в Париж, но България не получава статут на съвоюваща страна.